Не! Аз щях да взема. Аз взех едно. Това не ми трябва. Това не ми Размножители на нещо. На коне. Немца. На коне бяха. О, имам глава. Аз Това не ми имам трябва. едно ласо. О, има размножител на кон. Аз имам едно ласо. Ще ми спалниш ли един кон? Аз имам 3. Така, какво не ми трябва от това? Петлите. Желязото. Стативите не ми трябват. Много разрушител на кон. Желязата конска броя не ми трябва. Коните трябват стативите. Защото имаме. Колко? Букшелфови. И изтървах. Имаше диамати на броня. Бисквитки. Лазуритен блок. 2. Въглишна руда, изящи са. За какво ми е въглишна руда? Не знам, да я сложа. И аз И имам. после да я изгубя. Яко сложих. Аз взех сумати глупости в момента. О, стъкленица. Кове. Пуснаха картофи златни, май. Омага. Да, пуснаха и аз взех. Картофи, ами моркови. Бяха моркови. Искам поне една броничка да взема. Фист пъмп. Златни ябълки! Златни ябълки. Имаме 5. 8, 9 и 12. Имаме 5 в честовете. Аз те взех никак. Тук колко сме получили? Аз взех 12. Аз взех общо 9. 4 енчантнати и 5 не енчантнати. Защо всички крадат от мен? Седя пред нещо, от което искам да взема и някой го взема. И аз взех енчантата. Книга ли? Не, ябълка. Пак, само безполезни неща. Цета фърли захар. Ами трябват ни за отваря на бързината. Не так. Не, изървах си бедро. Клернаха го. Взех не. Клернаха немтага. Какво? Клернаха немтак. Аз взех 2. Аз взех николко. И аз не взех. Седо. Какво? Взе го, Аз бях и FK, защото исках да хапна. Ама аз не мога да си намеря храната ли. Бяха хвърлили печени бързоли. Омага, аз съм ги метнал без да искам. Динени семена не трябват. О, диаманти. Някакъв фут има ли? Аз получих динени семена. Бисквитки трябва да ям сега. Мияш. Имаме ли моркови? Да, сигурно имаме. Ябълки храна. Маля, аз нямам повече място в инвентара. Какво правим сега? Моето е на път да свърши, затова трябва да изхвърлям спешно. Айрам. Кварц. Айрам. Качвам за експириенса. Айрам. Аз се опитвам да събера айрам. Ама имам само 5. Така, кое друго не ми трябва, значи... Ябълки. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Размножителна мухоморка 2. Взех Яде. 5. Аз Аз 3. имам 4. Аз имам 3. Ще направим фермичка. Те могат ли да се размножават? Да. И може да гърчим с Това е тупа, да ендър чест. получаваме директно гъбена тупа. Ендър честове. 3, не 2. Ендър честове особено не ни трябва. Мисля, че имаме и към 4 в къщата. 4 ендърчеста и в това още няколко. Желязо не ми трябва желязо. Какво е енчата? 2 енчатнати златни ябълки. Не знаех, че му. Картофи, Томи, дръжги. Картофи! Май не взех картофи. Стъкленица, сериозно. Взех един картоф. Да, аз взех Аз един имам около... Аз имам 6 картофа. Да, ти всичко имаш по много. Брони всичко. Да, брони, аз затова ти завиждам. Батар. И аз заради това му завиждам. Той има брони, пак аз нямам. Един честплейт получих цял. Аз нямам и честплейт, кажи. Батар. Нека да познаем, имаш 600 бътър. Един стак поне ще имаш. Не, баш. Колко? Аз съм само един честплейт, нищо друго. Защо имам 20 семена Аз нямам на... 3 плейта. Защо имам 20 семена на тикви? Аз спирам такъвски експириенс. Аз също. Скачам точно пред тос. Уи! Аз станах 14-то ниво само. Омага, Hero Gamer като носи глава на Стив, много странно ми изглежда. Нали? Стив със слушалки. Мене пък ме я, че нямам и един честплейт. Аз нямам място. И че дай един честплейт. Че аз трябва да се екипирам. Нямам място. И че дай ми един честплейт, ще освободиш място, ман. Смарагдова руда.
Къде я мят? О, Отсек. Един. Кварц. о, кварцова руда. Взех Какво ни? 4. Не знам. За Аз красота. отнемах кварцовата руда. Ще е красиво да има кварц по замъка. Поне според мен. Не, взех някакво Как камено. хвърлят само? О, ще да взема О, това вече не е шит, това вече не е шит. сигнализатори. О, Смарагдови блокове. о. Аз успях да взема сигнализатор. Аз успях да взема към 15-11 златни смарагдови такова блокове. Гол блокове. А не, обсидиан. Аз взех обсидиан и един смарагдов блок. Диамантена руда. Диамантена руда. Взех 3 диамантена руда и 1 обсидиан. Кой аз? Омака ми атака на ковални. Взех на ковалня. Не. На ковалня. Я, взех на ковалня. Сян камък. И Гостъл, аз имам гостъл. едно. Те гостъл. Го. Са пък да я заради компютър. Го. Охорите. Обичам светещи неща. Тестон. Батъкото. Мразер. Мразер. Как хвърлят много спотени неща. Диамантен шлем. Нека сме тя. Ще го взема. Бутуши поне си взел. Взеха. Соусант. Няма да ми трябва. Диаманти, даймонд. О, Даймонд. Това ми Тех нещата застава с глава да на ги- зомби. Тът ми кеф. То свалях морето разни глупости. Един. Всеки тук се хвърля... кварцова руда. Диамантен шлем. Някой метна глава на крипър. Кой би метнал глава на крипър? Освен ако нямаш 3000. Изписан кварцов камък за какво ми? Тъбови дъски. Изглежда яко. Камъка изглежда яко. Златни, Вие кое- аз вие кое изгорям ниво всички роди, които не ми трябват. Вие кое ниво сте вече? 32. 18-то. What the fuck? Един стак семена ще им потрябва. Сега хвърлят въглешни блокове. О, въглешни ще им трябва страшно много, обирайте. Въглешни- Страшно много. А ние нямаме никакви въглища. Аз взех 3 въглешни блока. Аз само един. 11. Всичко ти си най-големия къснатия. Днеска е твоя момент. Да блестиш. Защо всички тръгват за експито? Защото искат да вдигат левел. Ай, там и че са по-яки. А, О, гледам чантам. Меч. Зерко! Кода? Острота 4. фанах го, не го фанах. Тък му се зарадвах някакъв много як меч. Представям си синчанчи 1000, както в да не споменавам кой сървър. Чакам толкова. В ония сървър имах 10 такива меча. Всъщност да. С енчат 1000 лева. Левел 1000. Човек като Имам златни ябълки. като бих прасе, имах и ловен аспект и получавах поне половин инвентар с такова. Аз имам златни ябълки течени да мога да тичам. Ти вече поляваш. Аз пък изхвърляме нужни пустоти. 21 левел съм само. Аз съм 36. Искам да събера, че да си инчант на Full Diamond броня. О, Томи, както виждам си изял шлем, диамантен. Майка ви. Само той. Кой искаш че бе? Нищо, пак имаш диамантен шлем. Гордея се с това. Да. Но тук дори не е енчант. Искам нещо яко. Знам, всички искат чаки неща, човек. Аз искам да съм получил поне 100 лева от тя. Аз съм на още 37. един меч! Ще я да взема още един енчантнат меч. Аз следя и двамата, искам да видя дали Да държа. държи нещо. Той я държи отвар... да, бутал енчанчик. Имах чувството, че оня буквално ще мята бутал енчанчик. Аз мисля, че той ще прави някакъв предмет. О, меч! Енчантът! Взех го! Кода? Аз щях да взема такова. Даймонд ме! Щях да взема бътър меч. Аз пък не вземам Аз нищо. ме тръгвам, Руди, защото не ми трябват. Руди. Аз мятам такова. Обсидиана също няма ни трябва. Седя на едно място и получих енчантата книга Острота 5. Я. Явно си я взел. Не, ама буквално седях на едно място. Ами явно е паднал при тебе. Яко. Първо чачо аз. О, меч! И някой тук метна Иран гащи. Ще да ги взема. Мисля, че бяха с енчант. Диамантен меч! Взех го!
И аз взех. Ама то няма никакъв енчант. Викам си бас, всяки енчант. Аз имам енчант острота 4. Той се пуска. Тук трябва да напъхам някакви неща. Какво? Защо? Не. Това е енчантът меча. Фърлям, това е диамантен меча. Фърлям ги, не ми трябват. Къде? Хвърли ги на мене. Опа. Фак. Пясък на душите няма да ни трябва, нали? Не. Диамантен шлем! Взех диамантен шлем. Взех верижен шлем. Диамантен меч! Верижни панталони. Взех вътър шлем. Искам да видя кой държи по-хубав айтъм. Кой държи айтъма? Кой държи? Ето е плеймейкър, ще метния айтъм. Знам, че ще бъдеш ти. Който паля плана, да не е свършил евент. прави нещо. Ко правите? Пускаха будилки на енчантването. Да, видях. Свърши ли? Да. О, мага! О, каменен меч, баси якото. Свърши. Отде на къде Никъде свърши? не е написано, че свърши. Аз искам още. Може ли да е свършил? Май свърши. Аз предлагам да учим за малко хома да си оставим нещата. Сега ще ни трябват много често да Добре, ще определим спре тези неща. епизода за малко и ще се видим после. Да.